Аз съм адвокат Ивелина Пенева и имам удоволствието да ви поканя на дискусионен форум на тема "Защита на финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности". Форумът ще се проведе на 15 и 16 май тази година в ректората на Софийския университет, като организатори са Софийски университет „Свети Климент Охридски", Център за образователни услуги на Стопанския факултет, екипа на магистърска програма "Икономика и управление на публичните ресурси" съвместно с Сдружение "Център за устойчиви политики" и Лекс Аналитика ООД. Като част от лекторския екип, в рамките на форума ще имам честта да представя актуални въпроси, свързани с управлението и контрола на средствата от Европейския съюз, както и съдебна практика. Ще разгледам основните принципи за защита на финансовите интереси на Европейския съюз по административно-правен ред при управлението и контрола на средствата, спецификите на различните видове производства и най-често срещаните нарушения. Ще представя правилата и спецификите на управлението на проекти, финансирани по Националния план за възстановяване и устойчивост. Предвижда се в рамките на дискусионния форум да проведем дискусия по разглежданите теми, както и да получите отговори на предварително зададените въпроси във форума на събитието. На всички участници ще бъде издаден документ от Софийския университет "Свети Климент Охридски", Стопански факултет, Център за образователни услуги. Заповядайте!